Здравейте и добре дошли в едно по-различно видео. Не е свързано с гейминга, но пък е свързано с една много полезна и образователна игра, която BTV напоследък много пари изкараме от нея. И тя е Стани богат 20 години в България. Въпреки че аз преди една година чух за тази игра, но това е вече друг въпрос. Така. Нека да цъкаме игра и да разсъждаваме на въпроси. И да видим дали ще познаем 15 въпроса, дали ще отговорим на 15 въпроса, което е невъзможно, но пък някой път на видео може и да го направим, което ще е голямо постижение за нас. Така, има 50 секунди да отговорим на един въпрос. Кой надпис на етикетите се придружава с уточнение, виж маркировката? Грамаж, съдържание, производител, най-добър до... по-скоро кой надпис на етикета се придружава с уточнение виж? Мисля, че най-добър до. Да, най-добър до е. Кое е необходимото и достатъчно условие за провеждане на среща на 4 очи? 2 души, 2 срещи, 2000 лева, 2 чаши. 2 души, в смисъл. 2 души се гледат в очите, в смисъл. Носа на кое животно е по-дълго от опашката му? Катерица, слон, котка. Котка. Кон. Котка не е. Конят. Слонът не е. Също слон. Да, слон трябва да е. Оле, как? Кое от следните се прави от сусамови или от слънчогледови семена? Лукум, халва, шербет, нуга. Лукум не е. Халвата не е. Нуга не знам какво е. Шербет не знам какво е. Но ще сложа на шербет. Не. Шербет беше гей. Халва? Моля? Добре, за първ път чувам. Добре, втора игра. Да видим кое е истинското. Какво се слага по традиция в пликовете, които се подарят? Да, това отдеве го правих пари. Кой намира според Библията? Който мисли, който губи, който търси, който чака. Който мисли, да я знам. Оле, човек, как който търси, бе? Не. Добре, окей, сега се стягам и... сега ги правя. Трета игра. Сега ги правя. Просто сега ги пръскам. Няма как да загуба всичките игри. Имам право на 5 игри. В смисъл, това е предизвикателство. Ако размениш 3 краставици за килограм коприва, това е бартер. Много ясно бартер, бе. Кои изобретения са предназначени за нанасянето на поражение върху жива сила или сгради и съоръжения? Така, фойерверки не, сигнални сирени не, електрически китари не, огнестрелните оръжия. В смисъл, това беше лесно. Кой известен актьор е също режисьор, продуцент, сценарист, специалист по бойни изкуства, певец и каскадьор? Да. Значи от началото, като прочетох такъв за бойните изкуства и Джеки Чан, само го търсех. Коя от думите има различно значение от останалите? Бунар. Кладенец. Добре, тук ще ползвам бъди с ме приятел. Оле, аз го скипнах. Окей, 50 на 50. Кладенец. Ергер. Окей, ще играм. Не, този въпрос не го знам. Ергер. Всички думи бяха странни. Добре. Само си погубих и 2 жокера. Къде в България се намира областта Краище? Южна, западна, източна, северна. Краище, Запад? Добре, това го научках, но като пише името на града беше някакво такова забутано и викам, сигурно ще е запад.
В кое море е капитан Джак Спароу? Жълто, Средиземно, Балтийско. Това е много странен. Не. Мисля, че е Средиземно. Карибско. Карибско море. Да. Карибско, аз просто не погледнах въпрос. Началото на кой от днешните райони на София е дадено от Петър Дънов? Красна поле, човек. Не, ама дава някакви въпроси, където аз трябва да съм изучавал България с лупа, човек. Красна поляна, откъде е Изгрев? Слатина, не е Слатина. Нов Искър. Началото на... Няма. Помощ от публиката. Схъбих си. Сега изчак да имам един жокер. Изгрев. Тъпили сте. Добре. 2000. Следващата на 5 за втора сигурна сума. Оловото е металът дал името на олово, трябва да заключа. Аржентина, палмби, трезор. Трезора? Нали? Не е трезор. Пломбите. Как пломби? Оле, да. И имам още една игра, която мога да... тази и още една. Просто предизвикателство. Коя от думите не е синоним на останалите? Множества. Честа. Потребител. Сборище. Множество. Тълпа. Съборище, човек. Как потребител? Какво ми се става? Добре. Последна игра трябва да изиграем много дълго. Добре, трябва да стигнем до втора сигурна сума от 5000 лева. Кое италианско ястие не съдържа домати? Лазанье, пица. Пица съдържа салата капрезе, панакота. Салата капрезе. Добре. Там бонус. Още едно ще направя, защото това беше много тъпо. Това беше много. Какво жаргонно название носят печатните медии, разпространяващи пикантни клюки и некоректна информация? Крив макарон, розов хлеб, черна дупка. Не знам. Аз тия въпроси изобщо не знам. Днес направихме една бърза реклама на Стани Богат. Много хубава игра, която ако искате наистина можете да дойдете и да играете. Просто влизате в Google. Пишете, примерно аз написах Стани... само че Стани Богат. Просто написах Стани Богат игра, примерно. Сега ще кликна Стани Богат игра. Търсим. Изчакваме и ето тук пише игра BTV Media Group, BTV. Просто го кликаме и изчакваме да зареди самата страница. Тук се отваря страница на BTV. Даже всъщност, не мога да го видя. И страница на BTV. И ето тук. Благодаря, че ви гледахте днешното видео, което беше малко... Между другото, до коя един мой сам да проверя нещо. Ние стигнахме до... Човек, ние стигнахме до 3000. До 3000. Толкова мъничко ни трябваше, за да можем да победим. Но това вече е друг въпрос. Благодаря, че гледахте видеото. Не забравяйте да ударите един лайк, да се абонирате за канала и уния работи, дете ги правите. Между другото, да не изпускате видеята, може да думнете каманката. Все пак, приятели сме, нали така. Благодаря, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.